Казвам се Габриел Милкова, чувате ли ме? Добре, сега ще ви представя една съвсем лека статистика. И това какво ще се случи при затварянето на ТЕЦ Марица Изток 2 АД. То ще доведе до нанасяне на огромни финансови и демографски щети на регионите Стара Загора, Хасково и Бургас. Според неофициални данни, около Маришкия басейн са заети около 80 и 100 хиляди души, с външните обслужващи фирми, като пряко засегнати, по данни на управляващите, са 27 хиляди души, които директно ще бъдат изхвърлени от работа. Съкращаването на работните места на служителите, заети пряко или косвено с Маришкия басейн, ще доведе до натоварване с разходи на социалната система, а съответно и на държавния бюджет. Очаква се нивото на безработица в региона драстично да се повиши,